Здравейте хора, аз съм Даниел от Pro12BG и в днешното видео ще играя на Brawl Stars. Но преди да започнем, абонирайте канала ми с камбанката, пресете един още лайк, споделете го с приятели, присъединете се моят Discord сервер, може да ме следите в TikTok, може да ме следите и в Instagram, също може да ме следите в Kik на kik.com/, Даниел Pro12BG. Всичко е в биото на каналът ми и нека да започваме. Така, последно не знам кога имаше видео на Brawl Stars, преди 1-2 седмици, нещо такова. Вече аз, защото бях влязъл вече в Brawl Stars преди малко, си взех уинстрика. Това си взех нещата. Чай. Значи, тук има Super Bowl беше излязъл. Има Brawl Strikers Challenge. Аз имам 2 легендарни стардропове тук. И ето тук. И най-хубавото е, че Bolt официално излезе. И ще мога да си купя Bolt. Но, т.е. не да го купя, ами с стардропове. Така, по принцип в шопа има няколко такива неща. Ще взема скинът на Otis. Екип. Ще взема бъфито. Какви са тия бъфита? Това новите бъфита ли са? О, да. Новите бъфита са излезли. Така. Нови бъфита, да. И спортс. Тук не знам си какви работи има. Взимам си Дейли Рeward. Така. Да, бъфтата ще да видя. Тъй. Вече можеш да натискаш. Това е много удобно. Натискаш тези бъфта. Тези. Яка. Тъй. Вече имам на Search бъфто. Така. Значи, време е да видим дали ще мога да отключа новия герой. New World. Добре. Да видим. Моля са Болт. 500 кредита. Браво игра. 500 кредита. Няма да задавам джемове. Тъй. Още една. И... Hyper Charge на Демиан. Защо ми даваш нещо? Защо? Въпреки, че може, по принцип. New. Така. Вече имам това. Мострофи. Вече героите са 104. Аз имам 103. Ма не за дълго. Така. Опа. Без исках си отворя това. И хора, време е да отключа последният ми герой за сега. 3, 2, 1. И Болт пристига. Айде, вече имам всеки един бролер в Brawl Stars. Сега ще се направя един скриншот, ма не като е топка, нали? Ами, сега пак. Ще го хващам в неподходящия момент. Айде. Let's go! Айде! Вдигана ми се Fame 3. Global Fame. Браво. Не, че фейма ми трябва, защото аз по принцип не ми пука за фейма, защото да знам какви феймове има. Fame is visible, profile show of... браво. Тъй. Много яко, поне имам всеки един герой. Какво ново имам, бе? Не имам и New. Bolt, да, Bolt. Да, Bolt ще има хайпер. Стар нова и тя ще има хайпер. Тъй. Време е да направим това, което винаги правя със всеки нов герой. Апгрейдвам го до 8 левел.
ще му взема щитчето, ей тъй, защото съм богат. Мисля, че бяхте ме видяли, но имах 60 000 пари и 37 000 PowerPoint-а. Така, мост трофи. Аз сега не знам на какво да играя по принцип. Добре, айде, Solo Showdown. Ще играя с Болт. По принцип аз Болт много не го харесвам и изобщо не играя с Болт, чест да си призная. Чест да си призная, аз с Болт не играя. Не знам, Болт не ми харесва. Не ми харесва да го играя. По принцип, когато го играя не на тренинг граунд, ами на ранкета, не ранк. Там, дето събирахме боксовете за този герой. По принцип, героя не го играех. Болт не го играех, защото просто не мога да го играя. Малко ми е трудно да играя Болт. Хайде де! Играй, ехо! Ще ме пуснеш ли днеска в игра? Защо не ме пуска в игра? Айде, пусни ме най-сетне. Играта багяса. Айде, Суперсел. Умряха сървърите. Суперсел, защо? Ужас. Добре. Ще играем на ранкет. Явно Brawl Stars са решили, че ще играя на ранкет. Не, Едвард. Добре, Едвард селектвам. Чува се дали да почна да си апгрейдвам всички герои на 9 левел вече, защото ако всеки един герой ме е на 9 левел, аз ще мога да играя всеки един герой по принцип на ранкет. Затова, ако имам всеки един герой на левел 9, така ще мога да играя ранкета с абсолютно всеки герой. С всички. Но не знам все още дали искам да си апгрейдвам героите. Не знам, малко не ми се иска. Убихта. Коронавирус. Тук има Сириус. Няма да биваш моите приятели. Аз пукнах. Заминах си. Но по принцип аз имах като цел да си апгрейдна всеки един герой. Да си апгрейдна всички герои до левел 11, ама не знам дали ще се осъществи това нещо. Защото имам много пари, пък не искам да я харча. Здрасти! Ау. Братовчет ми дойде да ме уби. Бяга от мене. Братовчет си ми няма да ме биш. Вирус. Пипер! Гаден пипер. Черен пипер си ти. Ха-ха. Това не е Пайпър, това е черен пипер. Няма да се получи! Айде замина. Силвър 3. Яко. Тъй. Митик, добре. Става. Кой ми се падна? На мо гаджета. Добре. Ранкет звезда. 250. Ранкет звезда. Митик звезда. Той. Аз почти съм до 100 левел. Опа. Аз какви неща получавах? Следващото нещо ще бъде takedown ефект. И вече останалите работи са си от плюс от това. Да. Че останалите неща са си от паса. Трябва да имам паса, за да мога да ги имам всичките останали работи. Hypercharge на Bolt. 79 джема, няма стане.
Въпреки, че е намалено от 550, пак няма да стане. Няма да си давам по джемовете за гералчи. Въпреки, че бях си дал джемовете за герои, но това е друг въпрос. Но поне имам всички герои. Добре, пак ще тествам на шоудаун. Дали ще реши да ми позволи да играя. Ти ще ме изнерви. Моля се, дай ми да играя на шоудаун, защото ще се побъркам. Искам да тествам болта. Въпреки, че съм го играл 100 пъти. Раз ги ли пусна, ма. Искам да тествам болт. Много яко, поне имам всеки един герой. Я да видим. И как работи? Той има само 2 хита. Ма то нищо не прави. Аз трябва да минавам през тях ли? Ко прави аз, бе? Аз като натискам това нещо, аз също ще правя по принцип. Болт много си слаб. Бягай от мене, мек. Ела тук, Мелодианс. Радио Мелоди, ела тук да те убия. Гадост. Гадно радио. Стой тук, радио такова. Пътеките. Мек, ела. С пауърът пускам такова. Не е толкова зле. Просто като разбера как се играе с него. Направих си първата победа. Ей. Бъц. Нищо. Рер. Нищо интересно. Тъй. Така. Това ще го... Така, значи. Това на крол ще си стои, а второто... Ще лепна един скавик. Скавики. И ще бъде... Golden Bro. Ще си остане. Пак не и той. Дали да му лепна фейма? Дали да му сложа един такова... Един Global Fame. Не знам, ще стои да престиж. Врата ми. Вратата ми. Ела тук да ти щупа аз тиклата. Добре, Оли, ела тук. Стой! Стой, де! Бах ти. Ела да убия. Ела да ти изкърта малката тиква. Ей! Не! Аз знам какво прави по принцип. Защо го следвам? Аз той по принцип това трябва да правя. Не! Разкарай са, Мек! Мек! Бяга от мене. Убих това.
Аз си отивам при Мека, благодаря, че Гейл. Благодаря, че ме заведе до целта ми. Която искам да скина по принцип. Хайде. Замина. Доста квестови изпълних, леко направих аз бе. Аз имам и много квестове, защото като не ги изпълнявам. Аз тия квестове просто не ги изпълнявам. Демончи. Защо не ми се падне едно от хубавите и да ми се падне демон Мортиса? Да ми се падне на Мортис скина, защото по принцип аз имам на тези ангелските скинове. Имам трите ангелски скина на Едгард. Защо пък да нямам и другите на Мортис? На Мортис демонските. Че се взема пауърчето. Ела да ти изкърта главата. Мек! Бяга от мене! Мек! Разкарай се. Умри! Хи, отрових те. Бягай, има скорост. То аз съм бързак. Не! То сме уби. Умрях. Гадост. То сме уби. Гадост. Вирус. С бот е яко, ама не знам. Аз ще си продължа, ще си поигра с тази, защото... не, всъщност не. Трябва да играем с болт, нали все пак. Го отключих. Но поне пак имам всички герои. Аз така винаги вече... Всеки път мисля, че ще имам нови легендарни, само че зависи кога ще излезе следващия нов геройте. Защото аз дали малко по малко, аз така винаги... Ще имам един път имам ли всичките герои, вече ще ги имам винаги. Излезе ли нов герой, взимам го и айде, край. Пак имам всеки един герой. Ела така е стар селянка. Стара селянка. Хи. Не! И всички ли ми взема? Я ми ги връщай. Мой са си, аз почна да си ги чупа. Няма да ти изкърта главата колет. Доставка. Това е доставката. Доставка по с колет. Дай ме колет кутия. Колета има две значения. Името на самия герой и колет деме кутия за доставки. Такова нещо. Кутия, в която има нещо. И я пратиш по еконта. Не! Бега от мене! Не! Пак умрях. Защо? Имам 12 квеста, които не трябва да направя, мале. Така като не съм си ги изпълнял от сумата и време. Имам квестове доста. Добре, квестовете са ми багясали, яката. Или са багясали, или просто са така. Вече, да знам, нямам идея. Просто аз, защо? Какво сте си направили с играта? 2 рeward, добре. Такова и още пари. Имаше ресурски. Браво, не ми трябва. Аз имам даже ки за броулери, ама не ми трябват. Тоест, не че не ми трябва да ми такова. Трябва ми просто няма какво да взимам. Имам предвид. Имам
5 скин Кия, само че не искам никой от тия скинове да си купя. Не знам, не ме кефят. Ей, този скин на Кенджи по принцип е готин, но не искам да си го купувам. Въпреки, че е готин, не искам да го купувам. Това е на Едърчо. Но по принцип си има много скинчета. Аз имам много ресурски, защото ги използвах всичките. Имам бъфи килове, ама няма да ги харча чах. Или пък да си купя едно бъфи. Някакво бъфи, не знам, аз не знам колко бъфи изобщо да си купя по принцип. Аз мога да си купя на Мек хайпер бъфито. На Мигиората. Мога да я купя хайпер бъфито. Я какво прави? Не знам. Трябва да гледам бро толкова след не ми задавай мачета. Защото е на английски не ми се занимава в момента. Не съм в част по английски. Айде де, молеца. Айде заради де. Оф. Пак умряха сървърите на Brawl Stars. Brawl Stars защо? Добро утро. Не. Защо? Какво? Disconnected. Какъв бат нетворк? Едно пак не са си оправили молния интернет, разбира се, как ли пък не. Едно отново не са си оправили интернета. Хора, ако сте на едно много лошо, зато и не е добра идея да сте на едно. Не бъдете на А1. А1 е много тъп интернет, защото постоянно забива. Постоянно ми забива. Ето, изписа ми, че имам проблем с интернета. Какъв проблем с интернета? Тя едно са си виновни. Игра. Ужас. Защо днеска имам проблеми с интернета? едно. Жалко, че сме на едно. Ми ще трябва да си рестартвам играта. Не си ли спрях? И сега ме пусна. Дай. 52 купи, Иначе спечелих купи, въпреки че аз не играх, а някакъв бот играше вместо мен. Добро утро. Пусна ме. Ела тука. Ти мен ли ще биш, бе? Ти мен ли, бе, гнида? Не ми го взе. Пауър е хубав.
Така. По принцип имам много герои, които са на 8 power level. Те повече са на 8 по принцип. Няма ли по-лесно да видя герои, които... Да, аз скоро трябва да почна да се изпълнявам и квестовете по принцип. Ами... Да, ама няма да е в този епизод, защото трябва да играя с Болт. Квестовете ще ги изпълнявам извън кадър. Ще ги изпълня извън кадър. Аз сега тъй трябва да се въртя. Като пумпал. Дарио, ела тука, муци. Да ти искат аз главата. Ела. Иди да бягаш. Иди. Ти така ли ще умреш по някакво време? Аз напред ще те избавя от мъките ти. Няма да го чупя. Това ще знам какво прави. Добре. Идваш тука. Бягай от ми. Не, умрях. Почти си изпълних квеста. Тъй. Ох, има Емс, ужас. Един от най-гадните герои, който аз мразя. Емс, ела да ти скърта гъвата. Айде. Няма Емс, няма вирус. Няма да бягаш от мене. Чутко ще бягаш, ма. Тасманински дявол. Няма бягаш от мене. Ще ми бяга. От капана. Чао! Оф, и здрасти. Няма си хъбе пауър за тъс. Да, оставим го на мен или ма? Хихи, всичките изядоха. Ела, бе, стига бяга. Аз съм супер на бот, не можеш ли да чупя стени? Пак ми избяга. Човек не мога да убие. Аз не мога да убия, тя само бяга. Ела тук, бе, стига си бягала. Голямо бягане. Аз не мога да настигна. Май иска зоната просто да стане най-малка. Не изтъка. Ми убих я. Айде, плюс 15 джема. Нов мега квест. Ню мега квест. Да победя 30 бата или да убия 30 енемита. Ще убивам 30 енемита явно. За бъфито. Или пък може би deal damage, нямам идея.
Хора, до тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, абонирайте за канала ми с камбанката, пазете ли още лайк, споделете го с приятели, преснете се може с код сервер, може да ме следите в TikTok, може да ме следите в Instagram, може да ме следите и в Kik на kik.com/, Даниел Прът 12BG. Всичко е в биото на каналът ми. Това беше всичко от мен. Чао!